Започна подмяна на седалките на амфитеатъра в Созопол. Общо 576 седящи места има сцената на Аполония. От общинската администрация заявиха, че са закупили 600 нови седалки в аванс, а старите са от преди 15-16 години. При тях дървото е изгнило, а металът корозирал. Подмяната ще продължи дълго, тъй като работният процес е съобразен с културната програма на община Созопол, която е пълна с масови концерти. Така че поетапно надяваме се тук в рамките на един месец да ги подмениме, тъй като ще спираме сега на 24 май, ще има също мероприятия, на 27 май имаме. И други ремонтни работи напомнят за подготовката на предстоящия сезон. Подмазване и ремонт е извършен на параклиса Свети Константин и Елена научи грамофона. Официално летният туристически сезон ще бъде открит на 1 юни, а прогнозите на кмета Панайот Раизи са за ръст на туристопотока в Созопол от 25%.